За сега съм имала, два пъти съм взимала финала на Световната купа. Също така имам бронзов медал, сега втори бронзов медал. И съм много така щастлива и доволна, че в края на годината на последното голямо състезание успях да се запишат медалите. Защото медала си е медал, какъвто и да е той. Силно беше. Първа стана една германка с монголски произход, която стана трета на Олимпиадата. Втора сребърна медал взе една французойка, която за наша изненада стреля много силно, но не е случайно. Не е случайно и тя почти винаги влиза в финалите. И за мой късмет аз влезнах четвърта в финал и успях три точки да наваксам на Ясна Шекарич, която беше преди мене на трето място, и на финала успях да обърна. Дори я поведах с една точка и взех бронза. Олимпийската шампионка, китайката, не знам по какви причини, но само тя не беше, не участваше в финала. Другата китайка обаче беше там. Тя остана извън финала, защото пък и попречи втора засечка, а при втора засечка малко отива към последните места, защото втора засечка не се признава и всъщност нула. 10 точки по. Да. И така. Силно, хубаво състезание. Банкок беше, топличко, хубаво. Хубаво да ви кажа. Тоест, ти не си почувствала някаква разлика от гледна точка на това, че този път, т.е. този финал е в Олимпийската година, буквално 3 месеца след Олимпийските игри, и някак си така умората и изтощението са доста големи. Ами да, аз очаквах, че състезателите, че резултатите ще са по-ниски, защото предполагах, че повечето състезатели си почивали по-дълго време с Олимпиадата, но уви не беше така. Напротив, първи и втория резултат бяха много силни. Много силни, много по-силни. Не, първият резултат беше като на Олимпиадата, 590. Втората беше 589, което е много сериозни резултати. Аз стрелях по-малко и фактически беше немислимо да стигна до първото и второто място, но това, което можех да направя трето място, аз си го постигнала. Да, постигна. Максимума. Да. Уважаеми колеги, искам да ви кажа, че непосредствено преди да влезем в залата, научих, че отскоро Държавната агенция за младежта и спорта признава спечелен медал на финал на Световната купа по спортна стрелба като медал от световно първенство. Така, сега думата има господин Валери Григоров. Заповядайте, господин Григоров, вашите така преживявания, очаквания. Не, очакванията са винаги за първо място по принцип, обаче, за съжаление, не винаги става. Иначе организацията добра, времето хубаво, топло, но не чак толкова, че да се припада. Да. Това обикновено много влияе. А климатизацията, за разлика от Китай, е много добре. Просто да изобщо не се усети това нещо, което в Китай. Там два пъти ходим, два пъти не може да се... Едни за Олимпиада 10 дни стояхме и пак една така сналивост, една слабост и такива неща, които не знам точно с нас така нещо не може да ги изчистиме. Друго, тайландците са симпатични. Веднъж да те разберат какво искаш, няма проблема, докато те разберат, е проблема. Той китайците същите. Значи, там има Щом нещо. Разберат, да. Докато разберат какво трябва да стане, се изпълнява веднага, но зора е до... Ми това е, аз не знам какво друго да.